Сигурно си задавате въпроса защо хората не ни чуват точно когато най-много искаме да бъдем чути. Преди време започнах да забелязвам нещо, което първоначално ми се струваше доста странно. Колкото по-важен беше един разговор за мен, толкова по-голяма беше вероятността той да не протече добре. Ако темата беше маловажна, разговорът обикновено вървеше спокойно. Хората слушаха, задаваха въпроси, обсъждахме различни гледни точки и накрая стигахме до някакво разбиране. Но когато залогът беше твърде висок, примерно става дума за конфликт в екипа, труден разговор с близък човек, или пък обсъждане представянето на служител, или може би сериозно решение, което трябва да се вземе, или разговорът носеше много силен емоционален заряд, тогава нещо коренно се променяше. Колкото повече исках да бъда разбрана, толкова по-настоятелна ставах. Обяснявах все по-подробно, привеждах все повече аргументи и ако усещах, че човека отсреща продължава да не разбира, просто увеличавах количеството логика. Всъщност всички вярваме, че ако още малко обясним, ако още малко аргументираме позицията си, ако намерим по-точните думи, другият човек най-накрая ще види очевидното. Само че човешкият мозък не работи така. Една от най-полезните идеи, на която съм попадала по темата за комуникацията, е, че когато разговаряме с хората, ние рядко разговаряме само с тяхната логика. Всъщност много често разговаряме с техните страхове, с техните емоции, с тяхната система за оцеляване. За да разберем това, нека си представим мозъка по един доста упростен начин. Все едно в нас съществуват три различни системи, които са се появили в различни етапи от еволюцията. Най-древната част е онази, която се грижи за оцеляването. Нейната работа е проста. Постоянно да сканира средата и да отговаря на въпроса безопасно ли е. След нея идва емоционалната система, мястото, където живеят страхът, радостта, любовта, гневът, тъгата и всички останали човешки чувства. Най-новата част е рационалният ни мозък, онази част от нас, която анализира, планира, оценява последствията и взима разумни решения. Когато сме спокойни, тези три системи работят относително добре заедно. Но когато сме под напрежение, нещата започват да се променят. Тогава по-древните части от мозъка постепенно започват да доминират, а достъпът до рационалното мислене намалява. Замислете се за последният път, когато сте получили имейл, който ви е ядосал. Вероятно, още преди да сте прочели до край, сте започнали да измисляте отговор. Или пък си спомнете момент, в който някой е поставил под съмнение вашата компетентност. Колко време ви беше необходимо, за да започнете да се защитавате? Или пък ситуация, в която някой е критикувал нещо, върху което сте работили дълго. Колко лесно беше да останете напълно спокойни и рационални. Истината е, че за мозъка критиката, отхвърлянето, унижението или загубата на статус могат да бъдат почти толкова силен сигнал за опасност, колкото и физическата заплаха. Именно тук влиза в действие една малка структура, наречена амигдала. Амигдалата е нещо като вътрешна алармена система. Тя непрекъснато следи средата и когато усети заплаха, започва да подготви организма за реакция. Интересното е, че в такива моменти тя може буквално да пренасочи ресурсите на мозъка така, че рационалното мислене временно да остане на заден план. И това е изключително полезно, ако пред нас стои диво животно и трябва да реагираме за части от секундата. Но е далеч по-малко полезно по време на среща с екипа, труден разговор с партньора или конфликт с колега. Един от най-добрите начини да си представим този процес е чрез метафората с тенджерата с вода. Представете си съд, пълен догоре с вода, поставен върху котлон. Докато температурата е умерена, водата просто къкри. Всичко е под контрол, но ако продължим да увеличаваме топлината, идва момент, в който водата започва да кипи и да прелива. Същото се случва и с нашата нервна система. Докато напрежението е управляемо, можем да мислим ясно. Можем да се спрем, можем да обмислим различни варианти, можем да изберем реакцията си. Но когато достигнем определена точка, нещо се променя. Рационалният пилот напуска кабината и управлението преминава към системата за оцеляване. И всички сме били там. Казвали сме неща, за които по-късно съжаляваме. Изпращали сме съобщения или имейли, които бихме искали да върнем обратно и да изтрием. Влизали сме в спорове, които след време ни изглеждат напълно безсмислени. В тези моменти проблемът не е, че сме глупави. Проблемът е, че мозъкът ни временно е сменил режимът си на работа. И това има огромно значение за комуникацията, защото когато
човекът срещу нас е силно ядосан, уплашен, разочарован или засрамен, ние често допускаме тази фундаментална грешка. Опитваме се да го убедим с още логика. Колкото повече той се съпротивлява, толкова повече ние обясняваме и натискаме с логика. Колкото повече той се защитава, толкова повече аргументи даваме. Колкото повече се затваря, толкова по-настоятелни ставаме. Но това е все едно да се опитваш да обясниш правилата за плуване на човек, който се дави. Той не се нуждае от повече информация или разяснения, той се нуждае първо да почувства сигурност. И тук идва големият урок. Ако искаме да достигнем до хората, трябва да им помогнем да се върнат към онази част от себе си, която може да мисли. А това рядко става чрез още натиск. Много по-често става чрез разбиране. Помислете колко различно звучат следните две реакции. В първия случай казваме: няма причина да реагираш така, помисли логично. А във втория случай казваме: виждам, че това наистина те е разстроило, разкажи ми повече. Първата реакция често увеличава съпротивата, а втората започва да я намалява. Това не означава, че се съгласяваме с всичко, което идва от отсрещната страна. Не означава да се отказваме и от позицията си. Означава просто да признаем преживяването на другия човек. Защото докато той се чувства атакуван, няма да може да чуе почти нищо от това, което казваме. Една от любимите ми истории по тази тема е свързана с Тайгър Удс, когато играл първия си голям професионален турнир. Нещата в началото изобщо не вървели добре и той започнал да губи контрол над играта си и постепенно се доближавал до паниката. В този момент отишъл при баща си и му признал, че не разбира какво се случва. Баща му не започнал да анализира техниката му, нито пък му изнесъл лекция какво трябва да прави, не започнал и да му обяснява какво прави грешно. Напротив, погледнал го и казал само: бил си тук и преди, просто направи това, което знаеш, че трябва да направиш. Това е всичко. Няколко думи. Но няколко думи, които не добавят напрежение към системата, напротив, те я успокояват. Напомнят на човека, че вече е преминал през подобни ситуации, че има ресурси, че не е безпомощен. След този разговор Тайгър не само се съвзема, а и печели турнира по начин, който влиза в историята. Мисля, че тази история има нещо много важно, което е ценно за всички нас. Когато хората са близо до точката на кипене, те рядко се нуждаят от повече информация. По-често се нуждаят от човек, който да им помогне да възстановят достъпа до собствените си ресурси. Може би затова най-добрите лидери, родители, коучове и приятели не са непременно тези, които имат най-добрите съвети. Често това са хората, които умеят да останат спокойни, когато другите не могат. Хората, които създават усещане за сигурност. Хората, които помагат на другите да се върнат към най-добрата версия на себе си. И може би следващия път, когато някой не ви слуша, вместо да се попитате какви още аргументи да използвате, си струва да зададете друг въпрос. В какво състояние се намира този човек в момента? Защото много често проблемът не е липсата на логика, проблемът е, че системата за оцеляване е поела управлението. А истинското влияние започва тогава, когато помогнем на човека срещу нас отново да се почувства достатъчно сигурен, за да започне да мисли. Още по всички теми, свързани с това какъв майндсет и какво мислене предхожда подходящите реплики в даден разговор и ефекта, който целим да постигнем към себе си и към другите в комуникацията, още за всичко това можете да намерите в нашия сайт, както и в YouTube канала на Think Speaking Pact. Добре дошли, там сме!